Здравейте! Вие сте с Вечната музика. Аз съм Марио Николов. Днес, в навечерието на Коледа, в очакване на радост и празнично настроение и подаръци, ще си говорим за важни фигури в българската култура. За имена, които трябва да помним. Ето кои са нашите гости. Предаването ще видите. Олеся Пантикина и Боряна Сечанова за първата дама на българската хореография Маргарита Арнаудова. Панайот Пипков и Тодор Попов. Двама класици на българската хорова песен. Сара Макелрави за емоцията на сцената и привилегията да си творец. Здравейте! Много се радвам, че сте наши гости. Благодарим за поканата. Здравейте! Благодарим за това, че приехте да ни гостувате и да си говорим за Маргарита Арнаудова, за великата Маргарита Арнаудова. 80 години от нейното рождение. Нейният талант в каква посока тласна съвременния балет? Аз мисля, че тя е първия хореограф, който осъзнато започва да въвежда съвременни танцови техники в арабеск и по този начин в България. Още с първия си спектакъл в, вече като директор на балет Арабеск, тя е поканена 7-8 години след създаването на Арабеск, като първия български хореограф, който е поканен да направи спектакъл. А кой е създал трупата, да кажем сега? Ами това са звездите на оперния ни театър тогава. Красимира Колдамова, Ичко Лазаров и цяла плеяда утвърдени солисти, някои от младите тогава започващи, вече след това солисти на оперния театър. Те имат желание да танцуват извън големия многоактен класически балет, да танцуват музика на композитори на 20 век, по-камерни форми, да са по-мобилни, да пътуват. Така че това са създателите на балет Арабеск. И мит, че Маргарита Арнаудова е основател на балет Арабеск, може би защото с нея започва една епоха на възход на трупата и по някакъв начин тогава се създава така запазената марка Арабеск. Нали? Тя консолидира тази трупа и наистина вече става, трупата има свое собствено лице. Ако до този период трупата е била повече от гастролери, ако мога така да кажа, то вече с идването на Маргарита Арнаудова, трупата наистина става един истински балетен театър. Със собствена, как да кажа, програма, със собствен репертуар, с артисти, които Маргарита изгражда. Със собствени артисти. Да. Да. Обособява се като съвсем отделна нова структура, работи в областта на експерименталните техники, балетни, съвременни. Маргарита не се страхува да работи с съвсем млади композитори, сценографи. Тоест, трупата наистина става едно място за среща не само на чуждестранни хореографи, каквато е била до този период, но някакси с ерата на Маргарита Арнаудова са свързани и редица имена, композитори български. Може би като единствена трупа, тя така е длъжна да покрие определени сфери на танца, на съвременния танц. Винаги са се поставили по нейно време музика на сериозни композитори на 20 век, музика на български композитори, утвърдени или по-млади, спектакли, които са по такива големи сюжети, класически, митологични, направени, разбира се, по по-съвременен начин, от типа дали ще е Шекспир, дали ще е Ромео и Джулиета, или ще са Хамлет. Не говоря и митология. Оттам нататък в областта на едноактния спектакъл се започва да се работи и в областта на миниатюрата. Оттам нататък съвременни танцови техники, хореографите, които тя кани от чужбина, са винаги целенасочено с цел да внесат и нова техника, която трупата да усвои. По това време техниките, които в България навлизат, са джаз и греем техника. И много важно нещо, което е, така, с нея е свързано, работа по български сюжети, българска музика. Thank you.
тя винаги работи с националната тема, свързвайки я с различен съвременен стил, дали върху джаз, дали върху грем. Тоест това са различни нейни търсения в различните периоди, в различните спектакли. Аз си спомням изключително добре Маргарита Арнудова, за мое щастие. Тя беше първият хореограф, с който аз съм работил, когато бях назначен в музикалния театър. Тя беше един много сериозен професионалист, сериозен, когато работи, и в същото време много мил човек. Каква беше вкъщи? Ами, същото. Много сериозен, когато работи, много мил човек. За съжаление, вкъщи много така малко време сме прекарвали заедно, но винаги много осезаемо съм я усещала до мен, независимо колко често се срещаме. Поради факта, че аз влязах в тази професия оттам нататък и в трупата, ние всъщност сме били през цялото време заедно в театъра. Така че... Убеден съм, ги разделям. Убеден съм, че като майка има много големи изисквания към вас. Ми, не бих казала. Това, което казват, че с личен пример се възпитава, едва ли е имала време да, така, да ни надзидава в някакви неща или да ни контролира, но ни даде възможност да пробваме много неща, за да изберем кое ни харесва. Аз спомням от детските си години съм имала досег с страшно много неща. Музика, солфеж, елементарна теория, нали, пиано, балет, за да ме усети къде съм. Така че това е приказките, които ми е чела, книгите, които съм виждала вкъщи, които съм вадила, начина, по който може да те изкуши да те провокира за нещо и да те остави. Нали? Така че това са много неща, които неусетно ти влияят. Така беше и когато работиш. Умееше да извади от хората от среща това, което те могат да дадат. Много в посока на нейните изисквания. Да, много интересно, че винаги някак си, като че ли тя определяла и тя те вдъхновявала, какво точно трябва да направиш. Но от друга страна ти даваше една такава свобода да работиш и не се чувстваше, че тя ръководи нещата. Аз, разбира се, като балерина съм работила с нея, когато тя работеше в операта. И сянката, спектакъла, този изумителен спектакъл, който тя направи в операта. Но най-интересното, че някак си тя ми даде един тласък като хореограф, когато аз се върнах от Москва и така исках да поставя, връщайки се в България, моята дипломна работа «Сватба по Стравински». И тя вика: «Боряна, не е сега момента, дай нещо по-леко, по-така». И аз бях малко притеснена от това, защото не бях готова, естествено. Направих първия си спектакъл. Какво направихте? Кой е спектакъл? «Островът» направих. Друг път ще говорим много за това. Много леко. Пак се занимава с звезда, но по-леко. Да, някак си по-различно. Но другото, което искам да кажа е, че малко преди да я загубим, тя ми се обади и каза: «Ето сега е момента да направиш сватба». Така че готви се. Това беше 5 години някъде по-късно. Да. По някакъв начин. И другото, което направи, каза, че иска да и стана асистент. Тя беше току-що направила програмата за балетна режисура в Нов български университет и иска да и стана асистент и да работим заедно. Това за мен беше нещо... Абсолютно не бях готова за такова предложение. И много се притесних. Тя каза: «Няма страшно, ето, даде ми някакви тетрадки, ще четеш, още повече ще почнем заедно». Тя беше събрала една изумителна група. Аз поех след това този първи випуск. Много, много ми беше трудно, отговорно, защото те, разбира се, очакваха нея. Но... Да, и по някакъв начин, това исках да кажа, че толкова години ние не се разделихме с Маргарита. Тя живее и в спектаклите, които в момента Арабеск все още поддържа. Тя живее, надяваме се да така и в публиката, които все още се радват на Нестинарка и на Болеро. Така че това е живота. Приемаме, че е сред нас. Да. Yeah.
Къде се криеше нейния успех като хореограф? Ми, в един комплекс от много неща. Тя имаше огромна ерудиция, огромна обща култура, музикалност, огромна фантазия, много здрава хватка като организатор, като, защото хореографа, както и режисьора, той е и организатор. Беше любопитна, тя се развиваше с новите тенденции, тя никога не остана там в това, което донесе от образованието си в ГИТИС. Напротив, тя ГИТИС дава едно класическо образование танцово, докато тя идва в България с любопитство към съвременния танц. Откъде идва това? При положение, че тя е завършила едно класическо балетно училище, наистина с под влиянието на първата педагожка Нина Кираджиева, но все пак целият път е свързан с класиката, докато тя, даже когато заминава на приемния изпит за ГИТИС, който се прави в България, тя прави дует по музика от Лешникотушачката на Боси крака. Т.е. вероятно идва някъде с това влияние от Нина Кираджиева и от това, което е слушала и за първата дестинарка, но и факт, че тя идва от Съветския съюз тогава с огромно любопитство към съвременния танц и започва да попълва тези липси съответно в собствената си подготовка, в подготовката на артистите в арабеск. Така че това е наистина един комплекс и най-важното, че този комплекс всъщност създава един професионален хореограф, което не винаги е така. Тя самата винаги имах танцьори, които имат сръчността да направят хореография, една или две. Но ти, за да се задържиш в продължение на 20 години и да работи, да правиш различни неща. Да не се саморепродуцираш в това, което умееш и ти е най-близко. Това е един огромен професионализъм. Това си личи от нейните спектакли. Там всеки елемент е част от една система. Не може да бъде поместен, не може да бъде мръднат. Макро всичко и микро е нивото. Място, ами да, и стилово, и като език, логика, като абсолютно. Което, така, това не е случайно. Какво би казала Маргарита Арнаудова за развитието на съвременния балет в момента? Едно от нещата, които може би така бих харесала в съвременния балет, това е наистина свободата на тялото и техниките, които в момента владеят нашите танцьори. Тоест, те не са вече само чисто класически, само чисто модерни. Ти, за да си един добър артист, това е както да говориш на много езици. Тоест, трябва наистина прекрасно да владееш тялото си. Тя като че ли не възприемаше импровизацията. Всичко беше до толкова... Аз изпомням и как бяха описани музиката и партитурата, танцовата партитура. Тоест, тя наистина беше изключително подготвена. Сега в модерната хореография е малко по-различно. Нали, много се залага на импровизацията. Повече свобода. Да, просто времената се променя. Да, времената със сигурност и тя би се променила в някакъв друг аспект. Да. Много от тенденциите, които в момента са валидни, тя ги въвеждаше. Тя, например, танцовия театър, който и днес даже открива топлата вода, тя имаше абсолютно афинитет към него. Не само в спектакъл като Бариерата, който е танцов театър par excellence, но и в чисто театралните моменти, елементи, които тя използва в спектаклите си. Освен това, нейните спектакли много бързо, когато интерпретираш цялостно произведение, това обикновено при нея е симфонична музика. Тоест, това не е разказ линеен, от който бягат съвременните форми, нали, който е характерен за старите класически спектакли, но съвременният танц бяга. Тоест, това е едно симфонично развитие на идеята, върху която е творбата, каквото беше Хамлет върху музика на Скрябин. А другите спектакли, които бяха също така съвременна форма, на колажен принцип. Тя събираше музика, която структурираше по-скоро на принципа на монтажа, киномонтажа. И тогава отделните сцени формираха една обща тема, но те не бяха свързани причинно-следствено. Там нямаше разказ, точно така. Така че това постепенно води към едни релиз техника, техниката, която в момента се използва. Тя доведе
педагог в арабеск последните години, една-две години преди да почине, който една година работи с арабески, показваше методично тази техника. Когато направи кучето, тя, нали, това е последният спектакъл, който тя не довърши, но тези неща, които тя довърши два или три номера, те бяха вече в тенденциите, които нас, като нейни студенти, от първия випуск, за който Боряна говори, това бяха тези тенденции на времето, които нас ни интересуваха. Тоест тя вече работеше в този стил. Така че аз мисля, че тя с лекота и с удоволствие възприемаше новите форми. Действително, не са много големи разликите в съвременния танц от това, което изплуват различни акценти във времето, но няма някакви големи открития. Изключително е приятно, че бяхте наши гости и имахме възможност да си спомним за Марги Арнолдова. Пожелавам успех! Благодаря ми на теб. През отминаващата година си припомнихме за български музиканти по повод техни кръгли годишнини. Няма да пропуснем и двама композитори, чието песни са станали емблематични в българското музикално творчество. Ето кои са те. Панайот Пипков, авторът на Сладкопойна чучулига, е един от първите български професионални композитори, чиято 160 годишнина от рождението отбелязваме. На него дължим и химна, който е в кръвта на всеки българин. Върви, народе възродени! Тук имаме юбилей – 120 години от първото изпълнение на химна на Кирил и Методий в Ловеч. В 2021 година е юбилейна и за друг голям български песенник – Тодор Попов. Тодор Попов учи композиция при най-големите – Парашхев Хаджиев, Веселин Стоянов, Панчо Владигеров и Марин Големинов. Лиричното и мелодичното са водещите в неговото творчество, а мястото му на български песенен класик е запазено и 100 години след неговото раждане. Цигуларката и виолистка Сара Макелрайви ще ни срещне Деница Лъвчиева в специално интервю за Вечната музика. Здравей, Сара! Добре дошла в нашето предаване.
Много ни е приятно да те видим. Знам, че в момента си в Норвегия. Ще ни разкажеш ли повече за твоя проект и защо трябваше да останеш по-дълго в хотела? За нас ще бъде интересно да узнаем как запълваш времето си в хотелската стая. Вече 12-ти ден сме в Норвегия и едва вчера свърши нашата карантина. Трондхайм ще изнесат концерт заедно с Юлиан и техния симфоничен оркестър. Двамата ще изпълним симфония концертанта от Моцарт, а във втората част от нашата програма ще изсвирим симфония Юпитер. Двамата с Юлиан всъщност сме късметлии, защото не само сме двойка в живота, но и на сцената. И двамата сме изключително благодарни, че пътуваме по света и през повечето време сме заедно. Не само пътуваме, но и изпълняваме двойни концерти, камерна музика рамо до рамо, или пък той дирижира, а аз съм солист. Това е прекрасно и ние много се забавляваме. Ние наистина се гледаме в очите, когато свирим. Аз изпитвам невероятен респект към него, не само като цигулар и голям музикант, но и като интелект. Ще ни разкажеш ли нещо повече за твоя струнен квартет, както и за работата си в Мексико? Ти си един от основателите на квартета, нали? Да, става дума за струнен квартет Линден, който създадохме в Музикалния институт в Кливланд. А по-късно стана и резидентен квартет в музикалния отдел на университета в Йейл. Работили сме в сътрудничество и с Токио квартет. За дипломирането си съставихме програма от произведения само за камерна музика, като по същото време имахме участие и в Нью-Йорк. Пътувахме страшно много. Сигурно знаете, че във всеки малък американски град има струнен квартет. Беше страхотно време, в което научих много, докато свирах първа цигулка в квартета. Естествено, лично за мен, репертуарът, който изпълнявах, винаги ще остане основен. Тази музика е нещо като свещеният Граал.
Например, струнните квартети на Барток, късните квартети на Бетовен, както и всички от Хайден или струнните квартети на Моцарт, като цяло те правят един невероятен репертуар. И моето сърце наистина ще остане в струнните квартети. За събития на месец ноември, вие, нашите зрители, определихте ето кои. За музикално събитие на месец ноември, вие, зрителите на Вечната музика, избрахте. Категория класика. Исус Христос суперзвезда. Постановка на Държавна опера Пловдив, диригент Константин Добройков, режисьор Веселка Кунчева. 13 ноември Пловдив. А в категория джаз, трето издание на Йоцов Йосифов бенд. 13 ноември София. Още от сега усещам колко ще ви бъде трудно да изберете събитие за месец декември. Но да не избързваме, да си пожелаем светли коледни празници, топлина и радост за всички. Следващата неделя ще ви предложим прекрасна музика за вашето коледно настроение. До тогава!